Абе, един сезал. Да се вържеш ли? Не, аз ми не трябва да се вържа. Трябва ми тук надолу после резачката. Аз имам 8 метров колан, ама е широк. Ей, ти се вържи с въжето за врата. Пускай, готово ли? Да. С въжето за врата най-сигурно, ей. За врата? Абе, прекпора, като вземе кърмиш, той ще такова, ей. Не знам, ти си знаеш, ама леки си така, доде падне първи, а тия после ще ги режеш на по-малки. Абе, той поне до средата, според мен, трябва да го нарежи. Ето там, да е некъде. Малко до там. Няма да се повърши. Я на това, да ида на запала въдите, да го натискам. Какво ще кажеш, а? Ти не можеш да намериш градско лога да слушат тая. Вземи пак. Да слезна по-надолу. Не си ли ги гледал, отдават по телевизията едни точно по това? Дървосекачите ли? Там ги ловат с... Ама там в Америка. Да, в Америка. Ама имат едни машини, къде целият бор го реже. Той го фаща с две куки и отдолу ножа го минава и до там. Не, има и такива, те им режат връвовете, голокастри. Само че тия там с по-големи приспособления, нали? Да бе, те имат техника там. И го подрежа отдолу е така и един хеликоптер дойде и го лови, ама тия трупове там по 7-8 тона, големи много. Цецо, дай да отрежеш още едно парче и ще отрежа. И повече нема. Къде да го режа на колко И ще го врежеш горе с въжето. Абе, няма да го връзвам, той ще падне и той там. Не. Той има много такова. Тук ще го гатнем, Боре, ей. Да, защото... Ама е тук да го режа някъде. Къде? Добре, айде там, айде. Той има едно парче 2 метра и половина екстра таман за бичен. И онова на 2 и айде. Обаче тук не сме разчистили да че реже. Той ще го резне и така. Какво да разчистиме? Аз с брадвате ли да го секам това? Не бе, тия корените да ще, ама той ще бръкне от шаш, как ще го реже. Абе, некакви по-лабали. Нищо. Тия са кръщат тия кора. Знам. Знай как ще да режи. Първо. Стига там, ей, там над главата си, ако го резне, стига. И го връзва с въжето, тук ще го гатнем, Бога. Не дай го там гата да ни пречи да не мога да работим. И там мога да иде ноня в мрежата. То нема. Нема да иде, бе, къде ще иде 2 метра? Това парче не е дълго, бе, не е 2 метра, около 3 метра, ама нема да иде. То бърчето, това са... 3 метра, до дек си ти са 6-7 метра. Къде, бе? До главата ти. За кое? От дъното, отдолу. Не, това после ще го Ама държим да дъното ще го паднем. дръпнем на къде си искаме, бе. Натам при къде са. Нека го дреже, па ще мерим. Я бани резачката, бе. Чекай, я да слейда. Давай. За тази работа мъничка резачка, това от най-яките резачки. Да, леки. Човека трябва, да. Това е най-тежката резачка, да се съществува. Тя и мощна, бе, тя та дръпа, бе. Добре е така. Добре! Трябваше по-налево на скелет. Не, няма, добре. Я го видя,
То наклонено на Ма целият боре на татика къде каста. Да бе, добре е така, нали? Добре, и връзваш отгоре на връза, връзваш въжето. И това да ти кажа къде се падне. Ще връже, не хвали ръжачката. Тук ще го Чекай да чакаме ръжачката. Не, няма я чекам, аз стоя край, връзвам и готово. Дръпайте. Той си има един край горе. Викам му едно бойче да гатнем, той то казва 0 време. Я не мога гад на Да, и аз не мога. Ще се кача и аз за 130 кг на време на бора. Ма не, виж какво, ти ако се качиш горе, направо си го гътваш. Аз не го чукаме. Не ти трябва трион. 130 кг човек ще се кача и аз Трион не ти на трябва. върха да го режа. Я бех тук, бе, брат. Той долу е това мога да се опита. Бе, къде на там ще го дръпа? Да, на тук. Натам. Майки тук стана, ние не мога да работим. Ние с това е трябва да режем да манем. Кое той? Сега ще ги такова. Аз ще ги оправим. Да, и аз направо ще ги метам в огъня. Ма той ще ги реже на две, че са много дълги. Добре, де, тия трупите аз не знам какво ги правя. Остави ги тук път. Значи, това може да ти кара с години, ма трябва да го обелиш. И може да си го бичиш кога искаш за материал. То лема тук. Не го ли обелиш, лови червея, загнива и много, до есента свършил. Да му обела кората, искаш Да. кажеш. То, между другото, от това нещо дъски ще излезат. Някой мебел мога ми направи. Я да видя мебел нещия. да не, ама его ти ще почнеш Я, тук я. да строиш, трябва да Я. защити. За пофращане. Не, ма мръдне, бе, то защото там ще падне. Ама ние ще му го опнем, бе. Ама там, виж малко куреняка. Ей, я го